Този ден продължаваме. Ще си говорим за доходи, инфлация и приемане на еврото, за критериите, които държавата трябва да изпълни по пътя си към еврозоната. Икономистите Кузман Илиев и Румен Галабинов са тук при мен. Здравейте, господа. Здрава. Здравейте. И щастлива година да имате вие и вашите близки. За много години. Честита нова година. Дай Боже. Да започнем от инфлацията, може би, или пък не. Хайде да започнем от бюджета. Това, което всъщност финализираха депутатите и на практика рамката, в която ще се движим през цялата 2024 година и ще стигнем до инфлацията, разбира се, защото тя е един от основните критерии за приемане на еврото, планирано за 1 януари 2025. Бюджета. Как изглежда бюджета? Бюджетът е доста оптимистичен, залагат се сериозни разходи. Практически това е рекорден бюджет в историята на България. Като разходи, предизвикателствата са тази щедра прогноза, която си даваме за икономически растеж да се сбъдне. Тъй като ако не се сбъдне, имаме основание, сме притеснени, нашите партньори търговски не са добре, лихвите полека-лека виждаме за бизнеса, се покачват, инфлацията спада, което вкарва по-малко пари в хазната, може да се окаже, че дефицитът ще бъде по-голям, отколкото ни се иска, което е притеснително, тъй като ние си мислим, че сме си решили проблема. Да, той сега на касова основа се вижда, че така. Моята прогноза е, че ще е по-голям дефицит и ще има една актуализация до година. Прави впечатление, че и потребление, и инвестиции, и особено нетния износ, т.е. това, което нашите партньори купуват от нас, се забавят. И това е нормално. Европейската икономика не е добре, германската икономика не е добре. Четири държави от еврозоната са в рецесия официално. Самата еврозона реално флиртува с рецесията. Няма как това да ни подмине нас. При нас то винаги идва с забавяне, но идва. И ние дори за момента някакси сме облагодетелствани от това, че имаме много пари в банките. Хората нямат къде да ги инвестират и лихвичките са ниски по кредитите, ама така не е в цяла Европа. Лихвите в Европа са доста по-високи, 4-5 по ипотечните кредити, при нас 2-6-2-7, това ще дойде и при нас. Когато дойде и при нас, няма само бизнеса в момента да плаща високи лихви, ще плащат и хората като по ипотеките. Една скоба, просто се хващам за лихвите. Излезе информация в края на годината, мисля, че последната седмица на 23-та, че БНБ намаля основния си лихвен процент съвсем малко, да, но го намаля. Но въпреки това, вие прогнозирате, че ще има повишаване на лихвите по кредитите. Да, да, това е цикъл, не може да се избегне. Сега в момента в еврозоната заговарят за това, че ще понижат лихвите там. Няма да могат да ги понижат толкова бързичко, защото инфлацията е упорита, тя си стои, тя вече е структурна. А там грешките почват в един момент да стават видими и да има проблеми, защото има страшно много дълг. При нас в нашите условия тук да си мислиме, че ще минеме тънко и че ние няма да си покачим лихвата, абсолютна заблуда. Това е неизбежен процес, просто в един момент ще стане една сериозна битка за пари. Самите банки ще имат нужда от повече кеш, за да си провизират бъдещите загуби. Ще има загуби. Ще има, така се каже, кредити, които няма да могат да бъдат обслужвани. Обясних ви защо, защото просто се променя цялата конюнктура. Самият цикъл се променя и в един момент банките, както са имали огромни печалби от 3 милиарда и половина, казват, щедра работа, хубаво, ето бизнеса му дигнахме лихвите, няма проблем. В следващия момент тези печалби големи ще трябва те да ги капитализират. Това да са буфери, които да са срещу загуби и в този момент вече и лихвите ще тръгнат нагоре в България. Добре, вашия прочит на бюджета, господин Галабинов, може да вземете отношение, разбира се, и по темата за лихвения процент и неговото нарастване в бъдеще през следващите месеци. Искам да допълня обаче нещо. В този бюджет има ли буфери? Банките ще търсят буфери. Доколко има буфери обаче в така разписания бюджет? Бюджета за 2000... Обаче опозицията казва, че няма. Да, бюджета за 2024 година, както и макрорамката за следващите 3 години, в общи линии залага на увеличение на доходите, увеличение на минималните работни заплати през годините, на минималната пенсия, на социалните плащания. Разбира се, ние имаме още какво да догонваме до средноевропейския, нали, средноевропейските нива на доходи. В същото време по-увеличени са разходите за национална сигурност и отбрана, нещо, което така иначе трябваше да стане. И може би са надценени наистина приходите, които ще се получат в бюджета, тъй като имаме предрецесионни, а дори и рецесионни опасения за някои от европейските икономики, които са основни външно-търговски партньори на България. Така че в тази ситуация вероятно ще бъде удържан, ми се струва, 3-процентния дефицит, за това, защото най-после ще получим и пари по плана за възстановяване и устойчивост. Ще ги тази получим година. Ли обаче тези пари? Надявам се тази година да ги получим. Защото и други гласове. Защото миналата година не ги получихме и това беше лош знак, миналата, че пропуснахме. Нали, пропускаме година, в която нищо не получаваме. Ама аз доколкото разбрах, извинявайте, че така ще си задам въпроса, но тъй като не съм експерт-икономист като вас, доколкото разбирам, са похарчени ни пари, за които
е премислено, че ще бъдат възвърнати от парите, които ще получим по този план от Европа? Авансово са направени разходи или са заложени да се направят също такива разходи в този бюджет за тази година. И ако не получим наистина някакво такова свежо финансиране, ще има затруднения. А не ли е рискова стъпка и политика? Ще отидем пак на нови заеми, примерно. Гласува се един немалък лимит за нови заеми за тази година. Рискове може да се наложи дори да връщаме пари, имайте предвид, че ние нямаме до голяма степен клише да го кажем, е така. Ние нямаме капацитет административни на тия проекти, които са записани вътре в плана за възстановяване, част от тях да ги реализираме. Когато се моткаме много дълго време и не сме наясно с това какво трябва да сложим вътре, самия план за възстановяване беше написан от администрацията, без да се пита бизнеса, който трябва да направи инвестициите в партньорство с държавата, за да го реализира. И може да се окаже, наистина, че някои от тези идеи вътре в плана са доста пожелателни. Но това, което по-скоро ме притеснява в този бюджет, е това как ние всъщност в ситуация, в която при нас удара започва да се усеща и се вижда при безработицата. Помните ли, при няколко месеца, аз ви казах, ще видите, безработицата ще се покачи заради някои пречки сега, и тя сега се покачва 5,5 за ноември. Беше 4,2 миналата година. Да. Тоест вече почваме чувствително. И то точно при младите хора в регионите в Северозапада, както го очаквах да се случи. Вдигането на минимална работна заплата е тежест за бизнеса. Вдигането на минимален осигурителен доход, максимален осигурителен доход е тежест за бизнеса. И това в условия, в които тези тежести се случват, когато падат приходите на компаниите. Защото нашите търговски партньори вече не правят поръчки. И това е голям проблем. Ако това нещо го правиш, обаче икономиката расте, приходите растат, има страшна инфлация, всички се въргалят в пари, добре. Някак си минава между тежест, ама да плащат там всички. Сега в момента влизаме в ситуация, в която приходите започват да се забавят за компаниите българските, а тежестта е тук. Затова аз казвам, че ние се вторачваме малко в бюджета, вторачваме се в еврозоната, да отговорим на някакви критерии, но изпускаме от дърветата гората. А гората каква е? Българската бизнес среда е изключително токсична. Нашите предприемачи, особено в по-бедните региони, не могат да калкулират или не могат да си позволят да отговорят на повишаването на данъците. Ние повишихме и данъците за големите бизнеси в България с 15% вече. Имаше едни отлагания, които може да се направят. Не ги направихме, почти само ние в Европа. Малко такова едно, как да ви кажа, държавата като мащеха почна да се държи към предприемачите си. А те като работят, плащат заплатите и пълнат хазната. И политиката се раздели от икономиката и в един момент си заигра за себе си, като я прегърна. Има ли някакво значение тази прогноза, която излезе от Министерството на финансите, че бюджетът за миналата година, за 23-та, се очаква да приключи на дефицит от 2,2% от брутния вътрешен продукт на начислена основа? Какво да търсим в този извод? Тоест, може ли завършването на 23-та с такъв дефицит да е отправна точка за процесите, които ще преминем през 24-та. Ама да го обясним разбираемо, защото да ви кажа честно, а на мен ми направи впечатление на колегите по отношение на дефицита, че е сравнително нисък, обаче самото обяснение, като разбиране от хората, се губи някъде. Какво значи това? А вие зададахте въпроса, има ли буфери в бюджета за 2024-та година? Ами те са същите, каквито бяха за миналата година, капиталовата програма. Тоест, програмата предвидена за строителство, инфраструктурни обекти, проекти и така нататък. И така стана миналата година, че тя беше намалена и то доста. Тоест ще прекратим някой проект или ще вземем парите? Откъдето цялата тази разходна част, нали, сваля и дефицита. И затова дефицита се вмести в 3-3%, че даже и 2,2 може да го направим и 2% даже. Няма да се учуда, това е техническа операция, която може да се осчетоводи. Това можем да го случим през 24-та. Ми може, да, защото също капиталовата програма е доста амбициозна. Нали, тя е по-голяма от миналата година, пък миналата година я намалихме. Да, тук мога да се включа. От 8 милиарда я направихме в първи вариант на бюджета на 12 милиарда. С 50%. После съкратихме на 10, защото отпаднах таксата за руския газ, който се каже, не може да бъде събрана. И казахме 10. 10 е много. За първи път, това, което е хубаво, трябва да се каже, сега в тази капитал програма, която са инвестициите на държавата, ще бъде разписано какви са проектите, така че и ние като граждани можем да ги видим. Защото иначе беше черна кутия. Да. Декември месец 1 милиард се изкарчват всяка година. Нали, сега ще можем поне да видим какво ще стане. Аз също смятам като господин Галбинов, че пак ще бъде използвана тази капитал програма. Ще се каже, нямаме административен капацитет, едни дупки се оформят и пак ще използваме от нея. Но хубавото е, че поне горе-долу са заложени някакви конкретни проекти и може да се види. Притеснителното е друго, че ние се режем от тази капиталова програма, от инвестициите, а всъщност това, което не можем да режем от него, е много чувствително. Това са социални разходи, които ние повишихме веднага,
пак казвам, като падат приходите в хазната. Повишаваме ги. Това са уязвими групи, действително. Това са недогледани групи, безспорно, защото имаме там много течове, други при разни олигарси и така нататък. Наистина тези групи страдат, но когато се дигнат разходите за тях, а няма как да ги финансираш, почваш да правиш много резки ходове. Безумни данъци вдигаш, почваш да натискаш бизнеса, се чудиш какви проверки да измислиш, за да запълниш тази дупка. Това няма пипане, това са структурни разходи, те могат да изкарат хората на улицата. Там ние сме си заложени бомби, най-вече в пенсионното дело, знаете, дефицит от над 10 милиарда в НОИ. Това означава, че осигуровки трябва да се дигат или данъците да се дигат, за да се плащат пенсии, а ние като демография не сме добре. Все повече хора очакват пенсии, все по-малко хора работят и бягат от България, отиват в големите градове, запустяват региони, които са, могат да в един момент да бъдат поискани от нашите съседи. За съжаление, в такива времена живеем. Това са системни рискове, те пак не се виждат, но по-скоро, нали, така в рамките на бюджета се дърпаме за по-малки неща. Добре, дефицита, казвате, ще можем да го удържим. Обаче с инфлацията как ще се оправим? С инфлацията, например, сега към последните данни, които са на разположение, към ноември миналата година, в България инфлацията е 5,4%, а в еврозоната е 2,4%. Значи ние пак вървиме изпреварващо... Също ние колко трябва да намалим инфлацията, за да приемем еврото? Ние вървиме два пъти повече, отколкото инфлацията, повече от два пъти от средната инфлация в еврозоната. Примерно сега за декември, вероятно като излезат данните, инфлацията в еврозоната ще приближава вече 2%, а ние ще сме, да кажем, на 4,8. Тоест пак ще сме отгоре. И ние трябва да демонстрираме в първото тримесечие на тази година много по-решително намаляване, ускорено намаляване на инфлацията. Как Защото в първото полугодие на тази година очакваме така наречения конвергентен доклад, който да вземе предвид пак инфлацията, заради която преди ни отложиха с една година за еврозоната. И ние трябва там поне да покажем някаква близост до средното ниво на инфлация в еврозоната. Ако това не е възможно, не знам на какъв компромис може да разчитаме за приемане в еврозоната. На практика ще знаем ли дали и тази година ще ни се размине еврото? Да, ще има податки. Имайте предвид, че за Хърватска се преглътна това, че инфлацията е по-висока. Тоест е въпрос на политическо решение. Ако е само този критерий, ако са решили да ни приемат, ще ни приемат, тъй като преди спазвахме, не ни искаха, не се знае защо. Измислиха си нови условия, да влезе банковия съюз. Сега може да се окаже, че не искат без да отговаряме. Това е парадокса на. Въпросът е, а ние, ако влезем без да отговаряме, какво се случва? Вижте колко правилно насочвате темата. Пак казвам, не трябва да имаме външен дразнител, за да се опитаме да направим най-правилното за нас и да вкараме този организъм, икономическия нашия, в форма. Защото високата инфлация удря бедните хора. Инфлацията е изключително тежък регресивен данък. Той го удря бедните повече, защото като влязат в магазина, всъщност тези 2% за тях са по-голям дял от техния джоб, отколкото на богатите хора. Инфлацията може да бъде овладяна по един единствен начин. И това е когато парите спрат да растат в икономиката. Тоест, когато банките раздават по-малко кредити, правителството харчи по-малко, като взима дълг. Нашето правителство харчи много. Тоест, по тая линия нашето правителство действа проинфлационно. То засилва инфлацията. БНБ се обръща към банките и казва, добре, там ще опитаме да играеме. Ще вдигнем задължителните минимални резерви. Тоест, банки, част от парите, които може да раздавате, вече няма да може да ги раздавате, ще има по-малко пари. Така ще контрираме инфлацията. БНБ прави едно, правителството прави друго. Едно срещу друго, малко двете неща се бият. Но дългосрочно инфлацията спада, когато парите спра да се увеличават, т.е. кредитът спре да се увеличава и има повече стоки срещу парите. Тоест свиване на кредитирането като първа стъпка. Точно така. И то това е наистина нещо разумно, което нашите търговски банки трябва така или иначе да направят, за да избегнат ситуация, в която в един момент цялата европейска икономика вече е навлязла в рецесията, при нас това идва, ние в един момент се паникьосваме, тръгваме да правим резки ходове и се застрашаваме, така да се каже, финансовото здраве на системата. Добре. Благодаря ви, господин Илиев. Финални думи, господин Галбинов, понеже ни приключи времето. Много важна е ролята на управлението в България за балансиране и стабилност на общите ценови нива. Тъй като България вече доближава, особено за своите съседни държави, Гърция, Румъния, ние доближаваме техните средни ценови нива. На цени на хранителни стоки в магазините, на цени на други стоки за така широка употреба. И сега много е важно как ще се отрази дерогацията. До март месец ще има ли увеличение на цените на горивата, защото те оказват голямо влияние на общите ценови нива. И другото е с хранителните стоки. Дали за Великден пак няма да сме свидетели на по-високи цени на повечето хранителни стоки.
От това нещо вече зависи и инфлацията. Ако тук успее правителството по някакъв начин да контролира, нали, тази ценова стабилност, може би имаме по-голям шанс и за еврозоната. Благодаря ви, господа. Благодаря ви още веднъж. Здрава година да имаме и, разбира се, благодарение и на вас. Ще следим как вървят политиките в сферата на финансите и икономиката на държавата.